Arayın çıtık. Karayı Ehi, ne nasta fai be? Дани минавам. Не съм очаквал да се предадеш без бой. Победа! Победа! Ей, това търво, бе. Заревец. Малко оглед на трасето. Кълта отпромлени в характер. Найс, драги зрители, найс. Царевец, Гарга Баир от среща, Арбанаси. Сега как е да откриете пете разлики? Широката гледка. А, е така е, вижда се цялата чучка са, вижда. А, тук е надолу бездната, вижда ли са? Е така странира страх от високо. Амен си ме чубе! Града малко да се поснимаме селфи, мелфи, Царевец, ау, Велико Търново. Защото утре тук сметам да съм дръпнал на Дудовски и тук да му правим финален спринт. Ето и първият финишер. Ето го е. Ай, слово келесно. Асенци. Найс, драги зрители, найс. Хубав град е Търново. Така се държи колелото в хола. Ама това не е моя хол. Ей да видите, драги зрители, на прага как му започна деня в Търново. Скъсах му ушите, скъсах му ушите на това момче. Драги зрители, зън. За едно хубаво да зарегля. Прага, първа загуба. Първа загуба, е. Може да ти пусна, не скарай, че си с жената и с децата. Добро утро, уважаеми зрители. Денят настъпи. Състезание! Благодаря. А, робот! Катем Рейсинг Тим. Какво се оглеждаш, бе? Това да не ти е тук пазара, бе? Е, би така. Добър ден. Добър ден. Регистрира. Я? Може ли за малко? Се спеде си, нали? Да. Не, може да не се върна. Нека само лекция, бе. Да не се щупи, бе! Нещо, мисля, че има електромотор вътре, прекалено леко се върти. Не. Натискаш и се молиш. Или че? Много хубав запис направи на Мажорово. Еми, постарах се са. Много готино. И голямо събитие ще направим. Еми, дано. Право ще стане. Дано, стискам палци, че има страшно хубави неща. И за лагер, и за купон, и за каране, и за гледки, и въобще... Да карат бавно. Добре. Здраве, желан. Да, аз съм дебеля. Опа, здравей! Опа! Марти си бъде с една легенда. Айде! Теб се записваме на Маджаро. Успех, момчета! Айде, така чао. Трябва. Ще е забавно. Добър ден. Мръсни пияници! Тигър, носи ти подарък. Може да го измиш на клюва. Защо? Мислиш, че сега няма да се нацапаме ли? Представителен. О, Ники! Слизаш от три, не? Това тук е цалепкам, кът кърлеш. Ти сега ще ги сложат от три. Това тук е доборката на сила. Чакай, че съм грешна посока. Това е тук, трябва само лице състезатели с лицензия, който е с лицензия. От сега искаш? Не си лицензиран, махни се оттам. Това е тук. Това е тук. А? Работи, бе! Къде си, бе, младеж? Айде, бе! Това е положението, кашо ли, машо ли? Залепено е положението. 10 секунди от старта. Айде! Това ще е да бим дудовски. Айде, успех! Точно така. 4, 3, 2, 1. Дай! Ари,
карам сега всеки едно повече от това, което трябва да карам. Поне три пъти повече. Вижте, що малко. Настъпай, бе! Мани, мани! Отзад. Айде. Малко клипче така да направим. Това ще фана 2-3 места още. Агресивно потегляно, уважаеми зрители. Агресивно. Това ми вика, нямам стамина.
А, не знам, новото трасе. Некъде трябва да ни отбият. Не съм очаквал да се предадеш без бой. Боли се! Почини малко! Къде финиширам? Кажи къде ще чупи Делерора? Тук някъде. Той е сухото.
Бате, на какво наляга не караш? Задно ми изглежда малко мекичко твоето. Запишай се на камера, хубаво. Ето защо караш с ниско налягане. Имам. Ще останеш ли да ми помогнеш? Не очаквам развой на матча, драги зрители. Втори баер, врага е до мен. Сега въпрос е дали ще стигне тока до края на матча. А стамината си седи на едно. Кога ще стане трето повече? Добър ден. Чак мене ме заболе. Напред има ли фрагове? 20 човека минимум.
Цецо мина около преди 10 минути поне. Богдан го следва на 2-3 минути. След това има голяма дупка. Следващата цел е да се скрия визуално от Дани на спускането. Само че тук без спирачки. Да знам в кой момент ще откажат. Тук позитивното е, че има виражи и може да се ляга. Се изрежда като животно. Дудовски съм, дами и господа. Ще го броим ли за победа? Или да се пробваме да фанем истинска победа? ...20% стамина, 31% потенциал. Добре се движи! Благодаря! Ей, че си станал машина, бе, Първанов. Здрасти!
Къде бе? Ле. Имам вчера и двах да го тренирам и забелявах се на някъде. Трябваше да си отключим вилката, ама няма за кога. Давай, момче, давай, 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 ще се разпишеш най-после. Може да не ме подиум, но се усеща като победа. Бъдна, точно на време. Мерси. Ето ме научим. Благодаря ти. Финал за Борис Първанов. Аз! 6-то място. 21 км. Отново в топ 6. Борис Първанов. Чакаме видеото. Камерата е здрава, нали? Всичко е точно. Идеално. Хайде, Дудовски, а, чакам те. Ви харесват, допоследвайте, обещавания за всеки нови 100 последователи да ни дават 5 лева. Няма го Дудовски! Скъсал съм го! И това не е Дудовски! Оле, мамин злате! Браве! Къде е Томче? Браво, Стас! Финал и за Минко Бачев, победител на Търново утра 2018. Браво, баце! Най-ста позиция, 31 км от трасе. Спукавай гума! Спуска като животно, за да ме настигне на спускане. Горе, като има механична, брои ли се фрага? Значи той е след мене като имаше. Бек пред него като имаше. Съжалявам! Точката си е точка! Мога да стоича, вече има. Също се награда... Машинка ти? Втори. Ей, нищо не разбирам от кола е за. София на задпусно, да развърти малко. Ето го фракчето е! Ето го фракчето е! Победа! Победа! Пак ти върхаме. На последния камък я спръсках. На последния. Чухте, че си зад мен, викам газа, това животно как се спуска, за да... Аз ти наваксах даже в началото и накрая, понеже не виждам линията, трес на последния камък. Не мога да е верно това, разбираш? Не мога да е верно. Всички искат тебе да пият това година. Много си тренирал. На две не стават, хубаво. Ето на две, ти като праснеш на камъка на две. Не мога да истина това, разбираш. Еми, честито. Много ясно! Значи, ако не бях спокал, щехме така да се оплезиме, че невиждано оплезване щеше да. Двамата заедно на това, щехме да умреме. Разбираш, щехме да умреме. След две седмици пак. Значи първа изненада, сега следа с тебе набира. Втора изненада, ти ме настигна на спускането. Да, видяхте, че седиш добре на баира и аз викам добре, значи по друг начин ще го играем. Царе! Царе! О, къде има фактури, бе? Фактурите къде ги раздават? Ей, там ги раздават. Къде, бе? Добре, ще дам да отребри някакво. Ай, на здраве. Ай, честито. Фрага тръгна аварийно и аварийно завърши. Аварийно ли тръгна? Вчера с късах охол на трасето да го пробвам и там дето калта точно, налепих прас. Чудих се аз по едно време дали да атакувам Дайд Бекман, ние бехме тримата с него и с Минко. Той да седеше много изкъсно. Не познавам никъде да бегам.
Като видях, че мога да седим, седех. Коя гума? Аз съм иначе... Не, падна! Падна! О, батка! Много добро представане, вече гледах резултатите. Мажарово ми хареса в клипчета. И там се постарах, човек са. И да, там се пак ще... Здраво, баце, се радвам. Фанахте подиумче, а? Дърто подиумче. Закачих са. Закачил нещо. Не, не, идвам да снимам само. Как му коментираме, коя материал се врах днеска от клипове и сега на Иван ще го споделя. И на него тогава ще се дам подиумче. Не си, момче. Здрасти. Финиширах в редовното време, много съм горд със себе си. Важно е участието, важно е напредъка. Олимпийския принцип. Кажи на Витоша, ще записали? Абе, момче, стегни се, стегни се! Това е най-голем, това е най-голямата емоция. Не, аз добре резултат. Тук се разбрахме, че правите някакви клипчета, май, или не. А, или се бъркам. Не, май се бъркам. Споделете за вашето представа. Бейер. Добре, съм карал. Аз очаквам да се по-зле в интерес, наистина, така че доволен съм от тебе. Почваме да караме. Възвърнеш малко ваташ, още малко. Колко време направим? Къде? Ти на късто или на дългото беше? Ей, ще го обиждаме, а? Гледа тежко като победител женска категория на дългото и нали, ходи така. Ти на късто ли беше, а? Нали? Не съм някакъв велораптор да се пускам на късто. Я пак. Тежко, виж и виж така само. Чакай, че нещо на краставицата не мога. Бицепса тук, нали? Натам сме, натам сме. Това ли си? Първа са. Правиш ли машин? Сега има... Да има желание. Сега има хъз. Къде е моят кур? Започваме с награждането на 31 км дистанция. И победата е за Данил Велинов от клуб Колт. Браво! Ако измените за на 31 км, Александра Иванова, Кадуна Тамакова и победител Иоанна Балканова. Става прав. Поизмените за най-полицина жителство за 31 км първо утра 2023. А поизмените за... А поизмените за най-полицина жителство за 31 км. Пети чурно тоже на третата футболна стойча на Торовица и Дан Иванов. За първа поредна година на Балкана стойчата. Впечатляващи времена на днешното полудължено и пораскалено трасе. И победата за втора поредна година за Ивета Костадинова от Корбелото 3 часа 37 минути. Ако изглежда за най-бързо 38 км. Тежко ли ти е? Тежко ли ти е? 33 секунди. Ако изглежда за най-бързите и наистина са доста бързи. Мъже 45 плюс на дългото трасе. Беше ми приятно. Голема битка днеска. Супер. Докато изравна за възможността да хубаво стане. Не, човек, много е забавно. Много е забавно, човек. Ето как като има да се съскаме да се... Айде, пусти камерата да ме снимаш с победителите. Часа, ама повече няма да казваш така. Ще го пия. Значи трябва да се накъдриш моето момче. Това е рецептата. Аз да се снимам с всички вас тогава, тук с вас. А? Ето къс прочета, а? Да ми има в... Немам против да ги целим, да сте на подиума винаги. Пожелавам ба... Обърни се да ти сложим нещо в джързито. О-хо-хо! Благодаря ти! Шампионската бира от... Яката как? Която не пие алкохол. Айде, бърна всичко хубаво! Чао, лекичка!